реставрирането в България. Безспорен факт продължава с тези общо 12 готови вече, с тези сгради, които видяхме днес. И общо нас 140 сгради е забране, защото това вращат от тези възрастите сгради на всички сгради, които могат да бъдат планирани в програмата. Така че продължава да е Първенец. Разбира се, имаме вече нови, така, нови попълнения в групата на шампионите, освен Благоевград и София. Много силно представена вече имаме и на Хасково, но много се радваме, защото добрият пример беше последван и аз се надявам, че максимално ще направим покритие на програмата, още 2200 сградите на територията на страната, които ще бъдат направени в програмата. А от другата програма, която по-малките жилища, които може да останат по-малките фамилии, ще могат ли да се възползват от тази национална програма? Националната програма, първо трябва да кажем, че с европейското финансиране по програмата Региони в растеж ще могат да минат малко по-малките сгради. Там, където общините имат такива сгради да бъдат включени, както и Благоевград, разбира се, ще се възползва и от тази възможност, така че освен по националната ще направи сгради и по европейската програма. Отделно от това, от следващата година нататък, спрямо възможностите, защото първо трябва да покрием големите панелни сгради, след това по-малките, вече ще се включват поетапно и по-малките сгради. Разбира се, колегите от Министерството на економиката, извинете, на енергетиката и колегите от Министерството на околната среда в момента обмислят вече механизмите и как да подкрепят и еднофамилните сгради с възможности за финансиране на на соларни панели, бойлери на покривите, всичко това е в рамките на изискването за намаляване на прахови частици с въздуха в градовете с увеличена температура. Възвръщаемост имате ли на някакви данни вече в тези сгради, които вече са? Това, което имаме като данни, първо, че постигаме процента на намаляване на сметките за отопление и осветление с минимум 40% надолу, нещо, което е най-важното. Възвръщаемост, защото такава в домакинствата и в семействата остават тези средства като спестени средства и възможности за повишаване на потреблението, това влияе на икономиката. А с тази инвестиция и с всички тези проекти, които се реализират, стотици малки и средни фирми се възползват, имат работа. И в 2016 година очакваме 90% от строителния бранш да работи на програмата за саниране, защото над 700 блока ще се санират през тази година, така че това ще е огромен шанс и възможност за по-малки и малки бизнеси. Дошла сте по магистрала Струма, предполагам. Тук въпросите на хората в Благоевград са най-вече за нейното продължение. Продължението на магистралата е